Разбрахте, това е основният заподозрян, няма съмнение и е заловен, слава Богу. Въпросът е как вчерашната атака можеше да промени политическия пейзаж, то не само в страната, ами и на континента, след дълго затишие и след обаче терористичния акт в Нова Зеландия. Антония Димитрова с едно интервю с Петър Кнопе, бивш директор на Международния институт за противодействие на тероризма в Хага. Вижте го. За първи път Холандия въвежда най-високото ниво на тревога, пето. Защо? Това се дължи на факта, че стрелецът все още беше на свобода. И това криеше опасност от нови жертви. Ето причината да повишат нивото на заплахата до най-високо. Тероризмът не е нещо ново за Холандия. През август миналата година имаше смъртоносна атака с нож в Амстердам. Може ли да се прави сравнение между мерките на властите в първите часове след нападението, сега и тогава? Механизмът за отговор в Холандия е много добре развит и отработен. Незабавно се установява контакт с групи в обществото, които са в риск. Контактът с общностите и кварталите е наистина много добре отработен от 2004 година насам, когато терорист уби холандския режисьор и политически активист Тео Ван Гог. Силите за сигурност, полицията незабавно се мобилизират. Веднага се събира информация от обществото и се докладва на централно ниво. Има ли голямо турско малцинство в Холандия и колко добре тези хора са интегрирани в обществото? Зависи как дефинирате интеграция. Ако става въпрос за установено икономическо благосъстояние, тогава отговорът е да. Интегрирани ли са в смисъл на смесени бракове? Тогава отговорът е не. Турското малцинство в Холандия е изолирано в определен смисъл, но същевременно икономически просперира. Това се дължи на тяхната родна страна, връзките с Турция, с турската икономика. Каква беше реакцията на това турско малцинство по време на напрежението между Холандия и другите европейски държави и Турция при опитите на Ердоган да организира митинги като част от кампанията за президентска република? Както винаги и както навсякъде по света, има хора, които подкрепят политическата и управляващата класа в Турция и такива, които са критични. Те са свободни хора, имат свое мнение, имат си свои дебати. Само след два дни има избори за регионални парламенти. Какъв ще е ефектът от атаката в Утрехт върху холандския вод и ще мобилизира ли това популистките движения? Това винаги води до страх, а страхът изисква силни лидери. Нападението може да промени политическия пейзаж в Холандия, защото хората искат силни лидери. Във време на криза търсят котва, някой, който да им каже: вижте, всичко ще е наред. Дайте ни инструментите и властта и ние ще намерим решение за вас. Това е нормален отговор на страха и тероризма. Няма да е по-различно в холандското общество. Случилото се изисква силни лидери, което може да доведе до по-популистски вод или може да засили позициите на настоящия премиер. Само няколко дни по-рано целият свят беше шокиран от терористичния атентат в Нова Зеландия. Може ли да се прави връзка с атаката в Утрехт? Поляризацията се случва навсякъде по света. Действието води до противодействие и това се засилва. Наблюдаваме го по целия свят. Поляризацията и напрежението в различните обществени групи нараства. Ако искаме деескалация, имаме нужда от мощни гласове, които да намалят напрежението. Атаките на самотните вълци не са нова тенденция, но събитията от последните дни не показват ли, че властите по цял свят не са способни да се справят с тях? Самотните вълци е подвеждащ термин, защото те всъщност не са самотни. Самотните вълци са част от движение, от по-голяма група. Те не действат самостоятелно, макар физически да не са в група. Можем ли да се справим с това? Много е сложно, защото това е тактика. Хора, които се изолират от групата, са по-трудни за идентифициране. Няма как да проникнем в група от един човек. Невъзможно е. Така че трудно е да се следят, трудно е да проникнеш, да идентифицираш хора, които работят самостоятелно, както е в Нова Зеландия. Единственото, което може да се направи, е да се разчита на информацията, която се получава от обществото.